Здравейте отново, аз съм Звездонощ и това е следващият епизод на играта Skyrim. Последно бях точно стигнал до... отивам да взема някакъв артефакт. Дадаха ми една златна лапа, с която нещо ще правя. Ех, сега ако имах кирка, можех да копая това. И тук се прокрадваме в някаква пещера. О, съндъче. Хуе работе. Насам какво е има. Разни работки има. То дали идва при мен? Че не го видях. Опа! А, не знаех, че мога да удря с лъка. Окей, явно не е за лък работата. Абе, видяхто, че отиваш в тунела, ама... Къде си? Аха, добре, за лък е работата. Стой мирно, че не съм много точен. Мерси. Стана работата. А, така. Какъв си гола, извинявай. Чувам ли още хора, че не мога да разбера? Я първо ще отида насам да видя какво има. Има гадни звуци. Малко гъбки. А той може би пътя от тука. Я, мап. Да, пътя е от тука. Но пък можеше да сляза там още по-надолу. Така че, ще се върна малко. За да видим кое има тук долу. Може пък да е нещо яко. Ето. Ето, че има нещо яко. Има плъх. Оп, оп, оп. Не го ще... Окей. 18 злато. Насам? Не мога да отида. Добре. И... все пак, беше нещо поне. Така. Продължаваме. Взема да сейфам. Не съм ли близко до мястото? О, виждам те. Опа, видях още един обаче. Стой мирен. О, че си мощничък. О, ще да го убия. Да го довърши ли с лъка? Да. Плюп! Добре, тръгна страшната музичка, значи ще има битка с още. Предполагам. Сигурно ще има ковчези. Ковчези? Така, това ли е множественото число на ковчег? Май да.
от които те изкочат. Не, не, не виждам. Значи може би няма никой. Окей. Забравих да видя дали го джобих, ама голяма работа. Тук нещо. Нищо. За сега. Слизам все по-надолу. Това беше някакъв крипи звук. А, окей. Тебе да знаем. Ауч. Добре, тук е стоп роши, има някаква дупка. Ето го един. Стой мирно. О! Има един до мен. Детектнаха ма, така че... Опа! За сега не съм. Ще ме видят ли или ще се откажат? Я да си взема лъка. И... Еми... Ще се бием, значи. Умри в огъня, не? А, така. Видях, че има огън. На, такова деца за огън, де... Такова лесно запалимо на земята, ма не видях как да го задействам. Я. Малко кенти. Опа, взех някаква брадва. Е тая тъпата. Той ту е тъп. От тука някой ще излезе ли? От той може да излезе някой, ма до сега никой не е излязал. Той е отворено. А, и това може би трябваше да стрелна и то щеше да запали работата. Я. Нищо интересно тук. Той шкаф ли е? Какво е? Много е тъмно. Нещо на масата? Не. Тук има капани, трябва да внимавам да не се хвана сам в капана. А то може би идеята беше да стрелям по тези неща отдалече, за да ги хвана в капаните, но голяма работа. Аха. Стигаме до следващия пъзел. Мисля, че няма да има с кого да се бия тук, така че... И? Не. Не желая. И сега какво правим? Оглеждаме насякъде. Няма нищо. Има някакви интересни релефи тук с някакви хора. И други хора и глупости, но няма нищо, което да показва тая бръмбър, сова и мечка и там, каквото и да е. Упс, мога да ги връткам. И реално са... колко са? Мечка, сова и бръмбър ли са само? Значи три пръстена с по три комбинации, три варианта има... Три по три по три. Три по три девет по три. 27 комбинации. И мога да ги почна. Така, така, така. Пробвам. Сменям, пробвам. Сменям, пробвам. Но, сега ще ви покажа. И фактически за първи път, като играх играта, наистина това правих, защото не знаех какво да направя, но всъщност. Как се правеше? А,
ако скролна малко, мога да разгледам тази лапа. И ако се вгледам, айде завърти се както трябва да е. Много е неудобна за въртене. Има ли някакъв начин да я върти по-лесно? Не. Ако се вгледам, тук се вижда мечка, бръмбър, сова. То буквално на ключа си пише какво трябва да направиш. Така, мечка, бръмбър, сова. И стигаме до същинската част. Но да, за първи път като играх Skyrim, доста такива врати минах преди да осъзная какво може да се прави. О, прилепи. Тук ще има битка. Мястото изглежда идеално за битка. От тук само да не ми изкочи някой. Празно ли е? Да, добре. Сейфа хлича. Пещерата на Батман ли съм? Да, сега ще си използвам Рейзлес. Или първо трябва да мина през стената. Или майтап да няма битка. Е, от тук мисля, че излезе един за битката. Ама може би първо трябва да мина през стената, която някак си ма влече. Ох! Ох! Този звук ми изкара къма, много се стреснах и подскочих. Имам два лъка в себе си. Ся. Що съм толкова сбавен? Що съм толкова сбавен? Добре, ще фърля единия лък. Но... нещо ме направи много бавен. Капсулък ли ме натиснат? Аре де. Сниквам. Добре. Фу! Малко ще потичаме тук, защото този е зъл. Изгубил го. Как може да го изгубя? А, ето го. От тук не мога да фана, нали? Ауч! Паднах. Не ми скача отгоре, ако обичаш. Ей! Ще ма би с... Аре де, нищичко не виждам. Ето сега е момента да дигна левел. ще си вдигна хелта този път. О, два левела съм дигнал. Добре, и магията. И сега имам две точки, които ще инвестирам пак в Destruction. Като ще ги инвестирам в... Това, защото ще мога да... Аре де? Що не мога? Тук съм инвестирал, що не мога да избера тая? А, защото иска... Е, иска малко повече левел, отколкото имам. Другите? Упс. Не. И това иска 30. Добре, ще се запазят точките, значи за сега. Извинявай, забравих, че ще убивам тебе. И като вдигна още малко левел на Destruction, ще си апгрейдна това.
кафето. Я сега да видим. Това ми трябва. Добре. Уу, тежи 25. А някакъв енчантнант прадва, така че ще я взема. И сега трябва да си изхвърля малко от нещата. Той не ми трябва. Вече съм лек. Добре. Идеал. Как се стреснах и натиснах капсулока, докато се стряскам. И после се чудя, що не става. Сега, тук има разни работки за събиране. Още едно енчантнато. Събирам ги енчантнатите, не защото смятам да ги ползвам, ами защото ще ги дисенчантвам после. За да мога да слагам енчантовете на други неща след това. От тук минах. Еми, май това е. И сега остава да се качим там горе. Очевидно по стълбите, защото не става иначе. И би трябвало вече да стигна до изхода. Ага. Ето една дръжка, която ще отвори тайната врата. Общо взето почти всички дънджани тук в Skyrim. Като стигнеш до най-дълбоката им част, после за да излезеш лесно, то закарва до някакво е такова място и всъщност сега като се върна... Този съндък, виждал ли съм го? Не. Череп. Добре, ще се опитам да не взема черепа, а да взема тези глупости. И излизаме. Та, до тук с този епизод. Кажете ми дали вас възтряска играта също. Мисля да си намаля малко музичката и това, онова, защото ми слушалките много мастряска. И ще се видим следващият път. Чао!